Нищо. Ти дали вчера. Засили го, контузи го и ми дадох гръбта. Само ево, стига гонеш. Преди това. Зад го буца с двете ръце, удря се, контузва се и го дават жълта картон и други го вземат. И Арина... Да, бе. Срамота. Как си, брат? Да ходим да гледаме. Какво ще гледаме? Емблематичното кино Космос. Чакано дълги години. Имаше няколко кина по центъра предимно. Кино Ботев, Кино Балкан, Кино Република. София ги оправиха всичките. Преди да стана кмет всичко замина. После приха част. По време на демокрацията спряло да работи. 64-та година е направено. След демокрацията, като влезна, вътре игрални зали, компютърни зали, дискотека, докато идва един момент, когато решават да го правят паркинг. Обаче обществото се вдига и беше една от точките в Пловдив 2019 Европейска столица на културата. Благодарение на правителството Желязков, финансирано 8,5 милиона по приложение 3. В момента е по-трудно да се направи нещо, да се разруши и наново да се направи, отколкото да имаме нова сграда, но работят строителите, много сме напреднали, вътре има 599 седящи места с една емблематична стълба, екран, мултифункционално за театър, за опера, за представления, с много зали съпътстващи, които дават възможност за изложби, за конференции, за културни събития. Площада също ще бъде облагороден изцяло влиза в проекта на киното. Това е улица Гластон. Имаме няколко зали, които в Пловдив културата всяка година вдигаме с 10% разхода, който правим за културни събития и имаме нужда от повече пространство. Темата е концертна зала, чакат си операта, тя е в привилегиите на Министерството на културата. Що дадохте почтата на времето пловдивчани да я вземат? Разговори сме водили с собственика. Знаете, иска 100 милиона. Ние точно на Коледа го говорихме това тази година. Сега трябва да обръщаме обратно от нещо разграбено. Платиме 100 милиона и тогава още за 100 милиона да направим. Ремонт. Затова като дойдат избори трябва да мислят с главите си хората. А това е добре, че го правим, защото един стадион, втори стадион, трети стадион Марица, спортна зала, втора спортна зала, басейни плувни. Мисъл, околовръстното как върви? Околовръстното смениха шефа на АПИ. Той има голямо значение за изборите. За честността на изборите е много важно да се смени. Ние имахме 2 години комуникация с стария шеф. Стигнахме... Ще ги изтърпите 2 месеца, 1 месец и нещо и после ще го доправим. То е така. Пауза, правиме. Пауза, правиме. Сега сме в пауза. Да. Училищата докъде докарахме? Училищата вчера... Темелков, тук ли е Дългучо? Не, ти може и оттам те виждам, нали? Ама тук има още няколко дълги. Не, живо здраво. Чакай да ги видим. И ще имаме няколко ръстови състезатели. Така, и? Приготвили сме картинки за Кино Космос. Да разгледате какво ще бъде. Къде се намира? Да се видим. Проектът е на Балджиев, стария архитект Шинков. Това е площадното пространство. Преди се е казвало Кино Комсомол. Демокрацията идва с името Космос. А го кръстате прогресивно нещо. Пак комсомолско, така да звучи прогресивно нещо. И го боядисете такова с дъга. И хубаво е. Знам, че е хубаво. А това нататъка? Това цялото ли е нататък? Цялото е. Вътре сега ще влезем да влезем вътре да го разгледаме.
Как сте? Добре. Да. Това е твоето. Моите спомени тук са от между двете войни. Дигнали сме скелето вътре. Киното там. Отдолу има гримьорни. Ще бъде мултифункционално, което означава, че ще има и подемна конструкция за техниката, за декорите. Темелко, внимавай. На 6 екран. Седалките вчера доуточняхме какъв. Добър ден, майсторе. В Добрич като бех и очаквам да искат нещо да правиме. Искат ким. Трябва да видим тези планове там и в Добрич да им направим. Те са стари от 64-та година. Сега имаме ново проектиране, което модерното с историята. Той проектант тук е същия като на новата математическа гимназия. Да. Скоро ще направим първа копка и на нея. 2 години работим там. 1000 деца. Вчера бяхме в едно училище. Изключително модерно, за фолклор, за музиканти, стем центрове, спортна база. Добре, айде да излеземе тук, да не се удари някой. Чакайте, давайте напред. Айде всички да ви помогна напред. Чакайте. Добре. Другото нещо, което говорихме с вас. Ето тук колегите има 2-3 въпроса. Да, ще ги видим, само да ми допълни това. Форум Юг-Изток. Това е полената археология, която предвиждаме в Лоди. Вече е пуснато обществена поръчка. Това къде се пада? Това се При пада опера. почтата, Да, това е двете страни. почтата. Почтата, която говорихме за възможност, една от вариациите за опера. Това трябва да е пешеходно пространство, което да се синхронизира с главната улица. А ето ви. Тук е пусната обществена поръчка. В момента чакаме резултата, влезна още. Добре, питайте. Ще водите ли отново Пловдивската листа и каква е вашата прогноза, коя политическа сила подред ще бъде ГЕРБ на тези избори? Първо са тъчат събранията в ГЕРБ. И където който искат, ние действаме и в национален мащаб. Пловдив специално е град, който много неща са направени, но продължаваме да надграждаме, както винаги виждате, защото е емблематичен град. Така че ако ме искат, мога да дойда. Подреждат една добра листа. Течат събранията, нищо няма да кажа предварително, преди да сме утвърдили с изпълнителната комисия. Ще гледам да се съобразяваме с местните желания и с кадрите, които могат да надградат, ако са в българския парламент. А иначе, от това, което видяхме, ако с Гълъб Донев и Митко Стоянов, аз не знам как ще ни поведат, защото
в момента Румен Радев го играе малко цар. Защото аз на времето бех от НДСВ правителството. И аз като Запрянов не съм бил партиен член, но помня, че точно такава вървеше неговата кампания на царя. Така че към момента аз знам и социолозите какво мерят. Без да имат хората в тези партии, без да са чули какво им се предлага. Защото аз много пъти съм говорил за червената олигархия, която всъщност разби 90-та година БКП. Това е така наречена червена номенклатура, червените мобифони, червените куфърчета. А точно с тези хора се обградил и Радев. И когато говори за олигархия, трябва вече да им казват имената. Защото сега са внуците и децата на червената олигархия. Мен, който дойде да протестираме, намира в банки. Къщата, където съм се родил. Коя е олигархия? Тези, които са ползвали. Аз никога не съм ползвал нито държавно жилище, освен като премиер, заради охраната всички отиват, нито като кмет, нито никога в живота си, ни държавно, ни общинско. Така че малко да конкретизираме олигархията кой е. От пловдивската олигархия, гледам, като виждам и смените в МВР, се е вече здобила с доста властови позиции. И в областните управи, и в МВР, а като гледам поголовно навсякъде. Така че трудно мога да кажа. Тази връзка, как ще коментирате смените в МВР на областните дирекции и не само? Тук вече в Пловдив имаше протест през вчерашния ден. Как няма да има? Как няма да има? Но приемам, че всички, които имат някакво отношение към изборите, има логика да считат, че могат да сложат по-добри. Но в случая не слагат по-добри. Слагат такива, срещу които вече има протести. И накрая, защото най-добре съм се чувствал като главен секретар, ако ме питате в личен план, и си обичам и полицаите, и пожарникарите, и службите, мога само да кажа горкото МВР. Идва една власт, умита всички. Идва втора власт. Реваншизма е такъв, че редовите служители не им остава нищо друго, освен само да се привеждат и да чакат да дойдат новите началници. След 2 месеца ще дойдат нови началници. Не е ли нездравословно за системата по този начин? Как да не... Когато Пламен Узунов и Копринков подреждат МВР, как ще е здравословно? Или вие не знаете в Пловдив кой е? Знаете прекрасно. Румен Радев се е разбрал МВР за него и всички други да безчинстват в министерството. Ние вече онзи ден слушахме как сменят министъра на регионалното развитие. Чакахме, даже Рая се обади, че първа точка ще бъде да се закълне в парламента новия министър и да се вземе оставката. Вече няколко дена разбираме, че нищо не разбираме всъщност. Само знаем, че няма оставка. Всяка седмица ни сервират по някаква оставка и то със скандал. И натиск. И не беше далече времето. Още има министър бивш от правителството на Петков, който ходи с охрана. Разбираме, че и от снощи има охрана Теодора Георгиева или се пази от европейския прокурор Кьовеши. Най-вероятно. Защото друга причина не виждам. Така че оставяме ги, нека да изконсумират радостта от тези 2 месеца управление, така да и се нарадват хубаво по темите, които изисква национален консенсус. Вчера дадох пример как се прави. За най-злободневната, най-така тежка за подкрепяне тема,
От българите не обичат война. Българите се плашат, не обичат. По принцип искат да живеят спокойно. И когато в Украйна и в Иран има изключително кръвопролитни войни, да заставаш на национална позиция на НАТО, Европейския съюз, е трудно. И вчера ние това демонстрирахме като ГЕРБ. Когато трябва национална позиция, госпожа Йотова, сегашният президент, е редно да свика КСНС и там да се търси консенсус. Това е моето мнение. Вчера аз демонстрирах как може по тема, която носи негативи, да застанеш с лицето си, с партията си и да кажеш да. По същия начин беше със Северна Македония. Ние бяхме опозиция, но казахме, нашите съседи трябва да бъдат при нас. Аз съм много примери такива. Други въпроси? Няма. Много сте мили. Да. Благодаря. Не да не кажете, имаше още, ма той като Гюров вчера се обърна и побегна по стълбите. Защото беше доста смешно. Даже техният прес-център се опита после да трие, да се чуди, защото и американците били там. И ще излезеш, ще кажеш, война е, НАТО е, Америка воюва. Това е най-нормалното да се срещнем с тях. От кой се криете? По-малко. Само внимавайте. Да ги поканим и видим и хората. Да, да.